Ботов. Днес, в навечерието на 145 години от рождението на Йордан Йовков, нашето училище празнува своя 114 рожден ден. Ден на гордост, признателност и вдъхновение. Уважаеми гости, скъпи учители и ученици, добре дошли на нашия празник! Здравейте, приятели! Основно училище Йордан Йовков има богато минало, доказало с постиженията на ученици и преподаватели значимостта си във времето. То е училище с настояще, изпълнено с предизвикателства и с бъдеще, защото ние, Йовковите потомци, черпим вдъхновение от уроците по доброта и любов и човечност, завещани от нашия патрон. Тази година нашето училище навършва 114 години. Началото е поставено през 1911 година, когато Комитетската махала отваря врати народно в начално училище Петко Каравелов, пряк предшественик на днешното основно училище Йордан Йовков. Всяка година тук правят своите първи стъпки стотици първокласници и създадат десетки млади хора, които поемат своя път в следващия етап от образованието си с увереност и знания. Учениците за желание подготвиха презентации, красиво преписаха любими откази от разказите му, а в тематичния част на класа бяха представени емоционални и въздействащи изпълнения на откази от Йовковите творби. Съчиняват, творят, спортуват и побеждават в конкурси. За 28-та поредна година те се включиха в конкурса Бялата лястовица, чието начало е обявено през 1997 година. По общочовешката тема "Вярвам в доброто", с подтеми "Моите мечти", "Училището през моите очи", за вярата, надеждата, любовта. Бъдещи поети, художници, архитекти и фотографи представиха своите творби, а най-добрите са класирани от специално жури от преподаватели. А сега даваме думата на директора на училището, който ще отправи приветствие и ще награди отличените участници. Скъпи ученици, уважаеми учители, гости! Вече 145 години се чества рождението на ненадминатия български разказвач и патрон на нашето училище Йордан Йовков. На вечерието на този празник сме се събрали, за да празнуваме, за да се радваме, за да отчетем нашите успехи. И нека отново си спомним мисълта на Йовков. Винаги съм склонен да вярвам на хората, да виждам и да търся от тях преди всичко доброто. Вече повече от четвърт век в нашето училище се провежда конкурсът под наслов Бялата лястовица, което е символ на доброто, символ на надеждата и вярата в бъдещето. За мен е чест днешния тържествен ден да връча грамоти на заелите призови места в конкурсите под наслов Бялата лястовица. Сега ще прочета класирането във всички конкурси и ще връча грамоти само на заелите първи места, които ще поканя при мен. Заелите втори, трети места и получаващите поощрителни награди след тържеството да заповядат в дирекцията, където ще връча и на тях грамотите. Само тези, които са заели първи място, ще дойдат сега при мен, за да им връча грамотите. Чуйте цялото класиране. Литературният конкурс на тема Бялата лястовица. Първа възрастова група, 2-4 клас. Първо място заема Мария Господинова от 4 клас с стихотворението "Дума за бъдещето".
Лястовица заема Християн Коцев от 5-я клас с стихотворението ученик съм аз, Християн, да заповядате. Християн Коцев от 5-я клас. След тържеството в дирекцията ще получат грамотите си в същата възрастова група 5 и 7 клас. Заелите второ място Сияна Михайлова от 7 клас с стихотворението им явява. И първо място Андрея Чуманова от 7 клас с стихотворението Йордан Йовков и Теодор Атанасов от 5 клас с стихотворението Моето училище. Конкурса за рисунка Бялата лястовица, първа възрастова група 1-4 клас. Първо място заема Марая Маринова от 2 клас. Второ и трето място конкурса за рисунка в първа възрастова група 1-4 клас заемат Виктория Цветанова от 3 клас и Стилян Симонов от 4 клас. Само с наградените с първо място на призово място, само те ще получат грамотите си. В втора възрастова група 5 и 7 клас за конкурс за рисунка Бялата лястовица. Първо място Християн Коцев от 5 клас. Конкурс за проект Бялата лястовица. Конкурса за проект Бялата лястовица в първа възрастова група 2-4 клас. Първо място взема Преслав Станков от 3 клас. Второ място взема Катерина Христова, след тържеството ще получи своята грамота. Във втора възрастова група 5-7 клас. Първо място взема Теодор Атанасов от 5 клас. Заемат, значи има още на първо място, извинете, за Кристияна Петрова от 5 клас. Конкурса за проект второ място заемат Ивайло Николов от 5 клас и Виктор Михов от 5 клас. Третото място заемат Габриела Цанова от 7 клас, Сияна Михайлова от 7 клас и Калина Тодорова от 5 клас. Спортни турнири Бялата лястовица. При състезанията волейбол момичета
Първо място заема 7-я клас. Моля капитанът на отбора да дойде за да включи пълнотата си. Момчета, първо място, 7-я клас. Нека капитанът да заповяда пред. Спортисти и при участието им в ученическите спортни турнири. Пожелавам на всички крепко здраве, добро настроение и успехи във всички начинания. Предлагам да чуем отличените творби в литературния конкурс Бялата лястовица в двете възрастови групи. Да заповяда при нас Мария Господинова от 4-я клас, за да изпълни стихотворението си "Думи за бъдеще". Думи за бъдещето. Думички, думи обичам. Аз на български да редя, с които мама ме обича, с които искам да раста. Мир, любов, родина са думи най-скъпи за мен, които да пея, да изричам, без да пропусна нито ден. Мама, вяра, доброта са думи, които искам всяко дете на този свят да бъде с тях обичано. Браво, Мария! Благодарим ти за чудесното изпълнение. В възрастова група от 5 до 7 клас на първо място е стихотворението "Ученик съм аз". Негов автор е Християн Венциславов Коцев от 5-я клас. Нека го чуем. Ученик съм аз, малък бях, тичах, играх, в света на игрите живях. После първокласник станах аз, в Йордан Йовков тръгнах в този час. Знания получих, научих неща, буквите станаха мои крила, с чертички, думи и ред след ред. Първи клас завърших напред, във втори клас станах дете с голямо аз. Уверено и смело, готов за всеки час. Третито летя и бързо отлетя. Четвърти донесе зрелост и мечта. На матури се явих, щастлив ти год. Резултатът беше мой награден плод. Петокласник съм сега, напред вървя. Съзнание и труд пак ще се снабдя. И така, до края до 12 клас ще се трудя всеки ден и час. Аплодисменти за Християн. До 12-ти клас ще се труди всеки ден и час. Но какъв празник би бил без музика? Нашата вокална група с ръководител господин Евгений Лилов е подготвил специален поздрав за всички вас. Ще чуем песента "Една българска роза".
Сега ще чуем песните "Умиле ми ягодо" и "В градина мома седеше" в изпълнение на трио "Росна китка". Quando vejo ela, quando vejo ela, me
празника от Христина и Ния в 6 клас, които ще изпълнят песента "За тебе хората говорят". старание и сърце в дейностите, посветени на нашия празник. Благодарим и на родителите за подкрепата и доверието. Честит празник, мое училище! Ние, младите йовковци, почитаме твоята дълголетна история и пазим твоите традиции. Учим се от уроците по любов и човечност на нашия патрон и ще се стремим да направим света по-добър, за какъвто е мечтал и Йовков. Уважаеми гости и учители, скъпи ученици, нека бъдем здрави и вдъхновени и да вярваме в силата на доброто. Да вярваме в доброто, това е нашия урок. Да бъдем честни, добри и отговорни, това е нашия път. Още един сърдечен поздрав от вокална група Бялата лясковица, песен "Приятелство". Say
За изпращане знамето на училището. Мирно!